Здравейте, хора, аз съм Лото и днес ще направим супер готино от нещо, което не съм правил много време в моя YouTube канал, а доста често правя между другото. Това е да готвим. И какво ще направим днес? Какво ще направим днес? Са пирешки пържолки. Съм приготвил тук и съставките, които са ни нужни, за да го приготвим. Като също така постепенно ще слагаме и други, може като финални штрихи, защото някои хора могат да не обичат люто, да? Имаме си лимонче за дресинг, месинг, имаме си така някакви щни и нека преминаваме към основната работа. Първото нещо, което ще направим според мен е най-удачно, да свием тези подправки и така нататък. Да отворим бучетата. Я ще ги отворим. Имаме вече нашите бучета тук. Нещо, което трябва да направим е първо да ги измием, защото трябва да ги измием, задължително е. Като се вземе някакво месо, трябва да се измие. Това е моят принцип, па е те малко по-хигиенично. И така, след като успяхме да почистим нашето пиле от кожата, имаше тук там някаква кокалче. Остана някъде към от тези 700 кусор грана, да кажем някъде към 500. След това ще ги оформим на малко по-малки филенца и ги пъхаме да се пекат, но на първо трябва да направим едно много хубаво вкусяване, защото както знаем пилето върви с добро вкусяване. Та, нека започваме. Значи кожата няма да я похабяваме. На село си имам котка, имам си дойта, тече, това отия за тях, ще му се зарадат много хубаво, защото аз, както обичам да казвам, не ям кожа и ще си. Да, това отива директно в физичето, защото тази седмица няма си хубаво село. Има към 50 грама. И така, за приготвянето на нашето хубаво вкусяване, ще използваме малко червен пипер. Примерно колко, може би... Сега ще видим колко ще сложим. Това е една супена лъжица. Все пак не трябва да прекаляваме много. Ама да не забравим, че са и доста самите пържолки. Ще сложим, да кажем нещо на една супена, голяма супена лъжица. Черен пипер. Така. След това много сминдух. Много сминдух. След това отделно ще сложим още. Сега, кари няма да слагаме в момента, след това ще сложим. Сложим малко копър. Това ще сложим копър, защото като знаем в момента пролетния период няма много свежи подправки. И ранен пролетен период все пак. И докато тръгнат, трябва да сложим малко олио. Разбъркваме тази консистенция, докато стане еднообразна. Май ще трябва още малко. Малко олио ще трябва още. Да кажем, че няма ни трябва много. Защото пилешкото е достатъчно сухо месо и е напълно добре да не слагаме много. Може малко лимонов сок, сочето. След това пак ще сложим. Оп, семка. Това не го искаме. Още една фарка. Как ги мразя, бе? Затова си взимайте готов изцеден лимонов сок. Дайте 3 лева и не си чушете. Прошете ги либирате. Малко лимонов сок за леко екзотичност. И да, успяхме да... Ложим си кинен снимки, бе. Супер! Така... То лимон ще го оставим малко по-късно. Това пак го разбъркваме. Ще бъде уникален вкус, ще добави. За да не прекаляваме с олиото, защото все пак сложим отдолу в самата тава, сложим малко вода. Някой казва, защо вода в олио? Реално, тук олиото не е чак толкова много. Това имаме доста подправки, които ще направят консистенцията еднообразна. А и все пак имаме доста пържоли и не може да слагаме само олио, защото пак не искаме да плюва в олио. Так, още малко. Да, те е добре. И да не е съответно много рядко, да? Да, консистенцията стана една идея по-гъстичка, защото беше малко водниста. Добре,
Сега ни трябва друга чиния, или директно тавата, в която ще ги печем. Като гледам са доста пържолките, затова ще използваме тази тава, не от малките, а която предварително трябва да сложим малко олио долу, за да не стане гав. Това е доста сухо месо. Превантивно да е. Малко така го разнеснем. Идемаме насякъде, до всяка една точка. Добре, намазнихме дъното на тавичката. И сега, нещо, което ще направим. За по-лесно, трябва да оформим нашите пържолки на филенца. Затова ще използваме дъска. И по-хубав нож, защото другия е за плодове. Плюс това този е за месо, ще ми е една идея по-лесно. Така като забравяме тази пържолка сега бомба, няма смисъл да я занимаваме с нищо. Просто правим така, лекинко се увъртваме. Добре, добре. Просто става бомба. Слагаме, бам. Може да я свием малко. Добре. Първата е готова. Това ще го разрежем на две. Тази пържолка тук. Аз съм премахнал всички, защото имаше по едно-две малки кокълчета на всяка една пържолка. Включвам факта, че вече има доста добро количество олио вътре. Те ще си има някои сосче. За любителите на сосчетата, аз сосове не обичам. Но пилешкото, хубавото на пилешкото е, че не абсорбира нищо мазно. Изобщо не го абсорбира. Просто сиди си и се вари, пържи там каквото прави. Изобщо не абсорбира нищо. То е достатъчно сухо месо. Нещото, което забравихме да сложим в нашата марината, както искате така я наречете, беше сол, но като знаем, много сол не е много хубаво, но ще сложим малко. Колкото за подобряване на вкуса сега, някакво да стане. И да не го пресоляваме съответно. Две малки щипки, наистина малки, защото аз принципно солено нямам. Нямам много солено, но не е проблем. И се насочваме към фурната. И така, това е нашата печка, може да ви е позната от предишни мои видеа. Нещото, което направихме е да включим преди 5-6 минути и да направим предварително загрята на около 200 градуса. И тогава имаме нашите пържолки, вече да ги слагаме. Отваряме. Йой. Така. Слагаме нашите пържолки. Трябва да са малко внимателни. Бам! И оставаме да си вършат работичката, защото са много добрички. И след 15-20 минути максимум, пишкото, когато знае, става бързо, ще е перфектно нещо, ще ги понаглеждаме и ще малко ще видим резултата. Пичуе, това е момента на истината. Минаха вече 20 минути. Изключих печката. 21-2 може да се вече. Чакайте да видим какво става. Не, че не съм наблюдавал. Просто, опа! Опа! Гледайте какво готвинко. Направо бомба. Сега ще го извадим. И вуаля, хора. Направо са перфектни. Направо, като гледаме куличка си имат. Перфектни са някакво сосче имат, което аз, в принцип, сосчета не обичам. Но доста привлекателно изглежда, няма спор. Общо тук има 4 порции, като всяка порция се съставлява от 2 такива малки пържолки. Защото да, та така, доста хубаво се получило. Сега чакаме да изтинат и като изтинат, нападаме. Ето това е резултата, хора. Погледнете ги, какви са готинки пържолките. Имат си отгоре коричка и едновременно са много крехки, па са и много вкусни. Защото имаме всичко вътре, направо уникално на вид, на вкус също не е калорично, имаме достатъчно протеин, всичко е бомба!
Сега нека преминаваме към нашата масичка, където съм си направил порциите. Слових си сминдух, красечка си нарязах, мръвчицата, сложим къри, лимонче, още малко сминдух на пилишкото и сме готови. Нека преминаваме към дегустацията, хора. Първо ще опитам пажолките. Много са крехи, между другото. Просто уникални са. Мога ви демонстрирам колко са крехи. Гледнете само, то се разпада самото месо, бе. Право бомба. Да. Супер. Ще опитам просто така пажолката, малката пажолчица. Сега ще го кърим, а просто ми е интересно как се е получило в момента. И сега, без къри. Много добро. Перфектна консистенция съм направил. Слой малко лимон сок. Още малко. Еврейската тактика. Докапка. Сега ще има малко къри. Така, слагаме малко сминдух. Това е малко, аз винаги слагам по много. Тъй, че голяма работа се е някакво останеш. Все пак, сминдуха има стероидни сапонини, които стимулират производството на тестостерон. Накратко, природен тестостеронов стимулант. Има изследвания, които показват, че сминдухчето дига натуралното производство на тестостерон до 15% поради тези причини. А и няма никакви вторични ефекти, защото е натурално. Така речно херб, билчета. Ей, сега малко къри. Аз като кажа малко, слагам много. Това има канела, бе. Да фак, бе. Това къри е много интересно, има канела, бе, хора. Добре. Нека преминаваме канелането. Хора, това е уникално. Това трябва да го пробвате. Просто кърито е уникален завършък. Някой ще каже, защо не го сложиш в маринатата? Това е поради причината, че не всички хора обичат люто. Аз принцип много обичам, но майка ме не обича. И да. Между другото, тук, в тази порсика, има добро количество протеин. Да кажем, това са общо 4 порции по 100-125 грама. Имаме към 20-20 грама протеин, имаме картоф. Не че не обичам хляб. Просто го избягвам, защото не е много полезен. Иначе не мога да се опитам сега, не е проблема, дефини. Но много рядко. Да, по-хубаво и най-хубаво е да се обичаме протеина и всичко това, което ни трябва от храната. Пример мога да дам много добър пример, че бодибилдерите изобщо и хората, които занимават фитнес, знаят, че тези прахчета, т.е. протеини и така нататък, няма нужда от тях. Тези, да кажем, може да ги ползваш, но да кажем, когато пътуваш и ти си някакъв нацепна пранцепна набатка, което това е работата и трябва да имаш 5-6 сядания на ден, хора. И това е много трудоемко да си набави нужния протеин, да си поддържа мускулната маса. И ето там се включва протеина. И много кофти е това, така някой когато почне да ходи на фитнес, почва да пита някой друг: "Обе, бате, как да направя по-големи ръки? Как? Защо? Скай, какво ползваш?" Човекът тренира и яде. Това е. Теорно човек не трябва да се помисля за добавки, според мен, по-рано от 20-21-2 години. Първо, защото сте малки. И аз от вече само 18 години значение. Човек е малък, така че парите на техните няма файда. В интересна истината, единственото нещо, което може да ви кажа, че е полезно, да го приемате до този период от време, за да си достигнете генетичен си потенциал, да не ползвате хранителни добавки, е пилешкото месо. Но ако искате да ползвате хранителни добавки, сте по тази възраст, примерно, максимум, наблягам на максимум, мога да приемате протеин. Просто хора, чакай да прибежа. Гледайте какво е гочно, е право крехко, приятно, отгоре има някаква малка кучка, а вътре направо е бомба, много крехко, хубаво месе. Това е сега с кърито. Право бомба. Това е просто уникално вкусно, да. Бих се сложил още, но не мисля, че е нужда. Най-ел се перфектно. Готови сме, няма какво да кажа, просто беше много вкусно ядане. Така, както забелязвате, съм си умел учениката перфектно.
Най-мазното нещо, ох, че са хуички, че имам вече забия трита ми, без майтапа една, две и трета отдолу, което ще е направо супер. Нямам какво да кажа, просто бомба. Та, хора, надявам се видеото да ви е харесало, все пак това е доста вкусна рецепта, па е много лесна за приготвяне. Отнема само около 30-40 минути, зависимост от каква фурна използвате, колко искате да ги опекчете и по какъв начин. Маринатата е много лесна, много хубава, няма значение как го вече, месочето ли там както е. Просто прави перфектно пивешкото, крехко, перфектно, хубаво. Ако искаме, мога да запечем отгоре за по-добра кулечка, но месето беше супер. Принципно аз не слагам къри. Днес реших да експериментирам малко, защото аз не ползвам къри обикновено, но доволен съм, имам пред, с кърито, защото аз отдавна не бях ползвал. Става много хубаво и екзотично, имам пред като вкус, сладко, люто и леко кисело от лимона, просто уникална нотка. И точно това обикновено ми трябва, имам пред, имам си протеин, имам си всичко, ям си перфектно и тренирам щолко да е леко. Нямам много време за доста тренировки, но не значение. Понататък ще ги увеличим като брой и като интензитет. Просто сега в момента карам шофьорски курс и малко нещата стават сложни. Важното е, че взех БЧК-то, след това взех и листовките, но става кормуването и се надявам някъде средата на другия месец, може би към края. Вече радото да има книга, библия. Да, така хора, надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, цъкнете лайк. Ако искате да гледате много клипове на Радото Кукинг и много други неща, лайквайте и събскрайбайте хора, това от мен. Чао, чао, ще се видим следващото видео. Надявам се видеото да ви е харесало. Ако е така, ви подканам да ме подкрепите чрез лек донейшн, чрез PayPal. Като така помагате на мен и развитието на канала ми. Линк в описанието.